27 глава. Какво? Изпращам те от дома, Фейра. Как така? Ами условията на договора, аз поех дълга ти, ако някой дойде да пита за нарушените условия, аз ще поема отговорността за смъртта на Андрас. Тя го пита, нещо лошо ли направих? Ох. Тогава защо трябва да си тръгна? Защото има същества от моя свят, които могат да те наранят, Фейра. Да те наранят заради това, което значиш за мен. Не мога дори себе си да защитя от тях, от онова, което става в Притян. Дори да се опълчим на болестта, те ще те преследват, тя ще намери начин да те убие. Да не би тази Амаранта да е направила тази болест? Искам да остана с теб. Предполагам, че животът ви ще бъде по-лесен, ако се махна. На кого му е притрябвал някой покрит с бодли? Бодлива, остра, кисела, непокорна. С един дълъг нокът разряза коприната и дантелите и бельото ми се разпадна на парчета. Той каза, обичам те, а пък тя трябва да си тръгне. Тотален обрат. Какво става тук? Огледах се наоколо да забележа възможно най-много подробности, когато каретата спря пред малък дворец от бял мрамор с изумрудено-зелен покрив, почти толкова голям, колкото дома на Тамлин. Докато слизах от каретата, подпряна на ръката на един лакей, човек. Другите прислужници също бяха хора. Изправих гръб, щом зърнах вихрушката от светове и движения, която изкочи от двореца. Познах сестрите си преди те да ме видят. Добре дошла в дома ни, каза Неста с равен глас, забила очи в земята. Госпожо, Неста, собствената си сестра ли не можеш да познаеш? Ма това човешкият свят ли? Боже, аз съм объркана. Аз реших, че са взели сестрите им в някакъв друг двор. Всички от тези кораби, които загубихме по пътя за Бхарат, бяха намерени с богатствата на татко. Значи тя се е върнала обратно в човешката земя, само че те вече не са в колибка, а са в дворец. 29 глава. Глава 30. О, вау! Фейра раздавала пари на бедните хора от селото, в което живяха. Колко добродушно. Номерчето на твоя звяр не мина пред мен. Изглежда силната воля е достатъчна, за да предотврати навлизането на омаята. Така че ми се наложи да гледам как баща ни и Илейн минаха от рев и истерия към нищо. Леле тази Неста! За първи път чувах омая да не подейства, но съзнанието на Неста беше толкова независимо, изградила е толкова високи стени около него, че дори магията на велик господар не е успяла да ги преодолее. О, Неста е тръгнала да я търси. Е стигнала до стената, но не е намерила проход. Вау! Аз не можех да се погрижа за семейството, не и така, както го правеше ти. Мразех те заради това, но не го мразех повече, все още го мразя. И да.